Времето е около 11 часа и 6 минути. Сигналът е подаден в 11 часа и 13 минути. На телефон 112. Това, което мога да кажа до тук, е, че е образувано незабавно досъдебно производство, което в момента се наблюдава от Окръжна прокуратура Стара Загора. Разпоредено е извършване на първоначално следствено действие, в случая е протокол за разпит на свидетели. Лицето, което е разпитано, е началник смяна в цеха. Цеха го видях лично, тотално е разрушен. Вследствие на взрива е изхвърлено тялото на един от тримата работници в цеха. Това е 55 годишен мъж, за който мога да кажа, че е починал. Две жени, едната на 53 и другата на 43 годишна възраст, които също са били в момента на взрива в цеха, за сега са в неизвестност. На този етап все още не са започнали спасителни мероприятия и разчистване на отломките от цеха, тъй като съществува опасност от вторичен взрив. В момента пътува група от специализиран отряд за борба с тероризма. До половин час ще бъдат на място и те ще поемат нещата, свързани с обезопасяване на периметъра и ще ръководят мероприятията по разчистване на останките от цеха и търсене на двете пострадали жени, които на този етап не мога да кажа дали са все още живи или са починали. А как е станало? Може ли да кажем как е станало? Да, само за момент. От взрива има пострадал четвърти човек, който се е намирал. Това е жена, също на 43 годишна възраст, в близост до цеха. Тя е с тежка черепно-мозъчна травма и е транспортирана до болница Свети Йоан Рилски в София. Точно как е станала взрива, на този етап никой не може да ви отговори. Единственото, което мога да кажа, е, че се дължи на нарушение на технологичните правила, свързани с безопасност на труда. А с какво се е занимавал този цех? Каква дейност се е извършила вътре? В този цех са се произвеждали изделия, свързани с звуково-светлинен ефект. Доколкото успях да разбера, не става въпрос за вещества с бойно предназначение, за други от типа на фойерверки. Фойерверки, ракети, сигнални? Да, да. Завод 4 ли е това? Това е завод 4, цех 150 на ЕАД Арсенал Казанлък. Казахте, всичко е изравнено от земята. Каква е била сградата? Всичко не, но основната част от сградата е всъщност липсва. Останали са стени, които стърчат, и всичко останало е руини. Има ли нанесни щети на съседни сгради? На съседните сгради това, което видях, е, че има счупени стъкла. Тоест на този етап говорим за един потвърден смъртен случай. Един потвърден смъртен. Две жени в неизвестност. Да. И една жена с тежка черепно-мозъчни. А останалите трима къде са настанени? Наранявани. Как да ви кажа? Починали? Не, един пострадал. Който е пострадал. Която е оцеляла и е в болница в момента. Колко е времето за разследване? Законовият срок за провеждане на разследването е двумесечен. Двумесечен срок, но вероятно в случая, тъй като предстои да бъдат множество, назначени множество експертизи и изготвени такива, вероятно този двумесечен срок ще бъде удължен. В случая искам да допълня господин Дианов, апелативния прокурор, че разследването е възложено и ще се провежда от Национална следствена служба по наше предложение, съответно с санкция на главния прокурор на Република България. В случая колегите са тук от Национална следствена служба, използват най-съвременна техника, това число и дрон, така че нещата тепърва предстоят и започват. Има образовано производство? Има образовано производство по член 123, алинея 1 от Наказателния кодекс, за трудова злополука със смъртен резултат. Казахте нарушение на трудовите правила, какво трябва да означава това? И от кого? Всяко едно такова производство е свързано с специфични изисквания относно безопасността на труда, които трябва да се спазват. В случая няма как да кажем предварително кои правила са нарушени. Това, което мога да ви кажа, е, че инструктаж е направен сутринта, смяната е започнала в 7:40. Оттам нататък предстои установяване точно на кои правила са нарушени. И в тази връзка искам да ви кажа, че независимо от обстоятелството, че е извършена общонадзорна проверка от Окръжна прокуратура Стара Загора преди 2 години, още утре ще разпоредя извършване на нова проверка, в която да участват всички институции, които имат отношение към подобен вид производства, които са свързани с повишен риск. Няма да бъде спирана работата в Арсенал. В
арсенал за сега не са на лице основания за спиране на работа. Знаем, че на място са пристигнали пожарни. Имало ли огън? Имало ли пожар всъщност? Пожар, може да ви каже господин Колев. Може ли по-напред? Доколкото разбрах, няма. Веднага след получаване на съобщението за происшествие, два екипа от районната служба в Казанлък реагират незабавно. Пожар не е имало, затова екипите са осигурявали съдействие на екипа на пожарната на Арсенал, която е ведомствена, и участват в ликвидиране на последствията от самото происшествие на пожар, като горене и, както ние го знаем, не е имало в конкретното събитие. Има ли опасност за хората? Възпламеняване говорим? Значи говорим за възпламеняване с детонация. Сега точно къде е границата, дали има взрив или не, би трябвало специалисти да го кажат. Има ли опасност след замърсяване на въздуха? Много хора са видели огромен розов пушек тук. Това е било първоначално. Виждате, че има вятър, така че няма такава опасност. Направени са замервания и не показват някакви такива данни. А опасност за последващите действия все още има. Затова изчакваме колегите от собата, за да потвърдят, че няма опасност от вторичен взрив, за да продължим да разчистваме и да търсим пострадали.